Свириме на вход, т.е. няма да плащате парички. Това, което ще платите за вход, не са малко 50 лева, по-добре да ги изпиете. Така че, казвайте и следете там във Фейсбук и във всякакви букове, където пише в София, че когато свирим тук, ще свирим без пари. Даже може би и да ви платим, защото това са все пак богати музиканти. И така, след солото на Стоян, следва 14-та цифра. Стоянем, ще те помоля за, не речем 4 такта, в старото темпо, темпо примо,